Добър вечер, приятели! Сега ще ви покажа как можете да спечелите пари от Тему. Първото нещо, което е, влизате в моя профил и след това натискате тук на този линк, на който съм поставил в моя профил. Първото нещо. Натискате го. И след като се регистрирате, ще ви се покаже ето е така, тая страница. Така ще ви се покаже тая страница. След като ви се покаже тая страница, но другото нещо, което е, програмата важи за които имат над 1000 последователи или между 1000. Които нямат 1000 последователи, по-добре да не се регистрират, защото програмата ще ги изтрие след няколко дена автоматично. Няма да ги приеме всъщност. И след като се регистрирате, авторизирайте се. Тук горе ще ви изпише авторизиране. И после го свързвате с платформата, като натиснете във вашето име. Трябва да пише така, авторизиран. Горе. С вашия TikTok. И другото нещо, което е, трябва да си свалите и Тему приложението също. Като си свалите Тему приложението, влизате пак по същия начин с телефонен номер или кой с каквото се е регистрирал. След това влизате в това човече, поканете приятели, натискате го и който се регистрира чрез вашия линк и виждате тук вашата печалба, а когато е 3 евро, това означава, че тия хора не са се авторизирали. А когато се авторизират, сумата става по-голяма. При вас ще е между 7 евро някъде, или зависи. След това, когато искате да споделяте на приятели, натискате на това на зеленото поле тук и копирате линка. Копирате линка на камера. Натискате го един път и го споделяте на който искате и който има над 1000 последователи в Messenger, в TikTok и в други социални мрежи, където пожелаете. Пожелавам на всички успех!